Случвало ли сте се да погледнете в кабината на камион и да видите само тесен матрак? Забравете тази картина. Днес ще се запознаете с един свят, в който камионите не са превозни средства, те са подвижни луксозни крепости, където спалните са по-големи от вашия хол и струват повече от имение. Места, където думата «шофьор на камион» се заменя с тази на «резидент в петзвезден хотел». Подгответе се за обиколка през 15 чудовищни творения на инженерството и комфорта, които предефинират какво означава да живееш на пътя. И повярвайте ми, последният в списъка е толкова нелеп, че ще се усъмните, че е истински. Номер 15. Freightliner Cascadia Studio Suite. Завръщаме се в царството на ефективността, но този път с архитектурен обрат. Freightliner Cascadia, който сам по себе си е титан на аеродинамиката и икономията на гориво, предлага в своята версия Studio Suite майсторски клас по оптимизация на пространството. Не става въпрос за грубо добавяне на метри, а за интелигентност във всеки сантиметър. При влизане усещането не е като в пещера, а като в модерно и минималистично дизайнерско студио. Всичко е с чисти линии, интегрирано съхранение и мултифункционалност. Леглото, широко и фиксирано, е повдигнато, освобождавайки ценен обем отдолу, който се трансформира в работна зона с бюро, контакти и свързаност. Шкафовете не са просто чекмеджета. Те са модулни системи с регулируеми деления за дрехи, инструменти, електронно оборудване и провизии. Кухнята, отново компактна, е организирана по такъв начин, че всичко да е на една ръка разстояние, без нито едно излишно движение. Това е идеалният камион за методичния водач. Този, за когото външният ред отразява умствения ред, а продуктивността е форма на изкуство. Тук няма излишни елементи. Всеки обект, всяка повърхност има ясна мисия. Това е луксът на чистата ефикасност, на среда, която не изморява, която не претоварва, която просто функционира до съвършенство, за да поддържа цели седмици на път. Това ниво на индустриален дизайн, приложено към номадския живот, има цена от $380 000. Инвестиция в продуктивност и психическо благополучие, която много транспортни компании считат не за разход, а за стратегически актив. Номер 14. International L T Lone Star Suite. Пригответе се за скок в бъдещето или поне към интерпретацията, която транспортната индустрия има за него. International LT със своята радикално аеродинамична кабина и панорамно предно стъкло, което прилича на визиор на астронавтски шлем, отвън е сухопътен космически кораб. Неговата версия Lone Star Suite довежда тази предпоставка до крайни резултати в интериора. Забравете за традиционното дърво и кожа. Тук материалите са формувани поликарбонати, алуминиеви сплави с сатенирано покритие и технически текстил с студено и елегантно докосване. Осветлението не е просто светлина. То е амбиентна система от LED RGB, която позволява промяна на цвета и интензитета, за да се адаптира към настроението или часа от деня, от релаксиращо синьо за сън до ярко-бяло за работа. Пространството, въпреки че не е най-дългото в списъка, е оптимизирано с почти роботизирана обсесия. Контролите на климата, развлеченията и комуникацията са интегрирани в сензорни екрани, които изглеждат като излезли от научно-фантастичен филм. Спането тук не се усеща като лягане в камион. Усеща се като влизане в хибернация в капсула с високи технологии. Това е уникално сензорно преживяване, намигване към бъдеще, в което шофьорът на камион е по-скоро пилот на автоматизирани системи, отколкото обикновен водач. За привилегията да пилотирате тази визия за утрешния ден днес, трябва да платите около $410 000. Номер 13. Peterbilt 389 Shell Bootleggers. Списъкът прави нов обрат, за да представи едно същество от друг свят. Камионът като мобилен главен щаб, като оръжие за пропаганда и символ на братство. Този Peterbilt 389 не принадлежи на независим шофьор, а на тима за тегляне Shell Bootleggers, и всяка молекула от неговия дизайн крещи тази цел. Кабината му, удължена с повече от 13 фута, не е частна спалня, а военна зала и място за почивка на екип.
В интериора му властва Г-образен диван от черна кожа, достатъчно голям, за да могат няколко членове да се възстановят между състезанията. Има компактна кухня за приготвяне на бърза храна, хладилник за напитки и система за развлечение за преглед на записи от състезания. Но душата му е отвън. Персонализираните графики на Shell Bootleggers, които превръщат карусерията в мобилен стенопис от пламъци, лога и отношения. Този камион с неговия вероятно двигател Cummins X15 с 600 конски сили не само тегли състезателното оборудване, той тегли репутацията на целия екип. На събитията той привлича повече погледи и снимки от самите състезателни автомобили. Той е реклама, той е дух, той е дом. Неговата стойност, близка до $400 000, не се измерва само в материали, а в способността му да генерира внимание и единство. То е напомняне, че понякога най-ценният лукс е този на колективната гордост. Номер 12. Mack Anthem Pinnacle Sleeper. Ако съществува камион, построен с философията на боен танк, това е Mack. И Mack Anthem Pinnacle Sleeper е доказателството, че тази легендарна здравина може да бъде облечена в официален костюм. Влизането в тази кабина е като достъп до изпълнителния апартамент на крепост. Покритията са тъмни, сериозни, с преобладаване на дърво в дълбоки тонове и дебели килими, които заглушават всеки звук. Няма фриволни технологични плацебо-ефекти. Има системи за развлечение и комуникация от последно поколение, интегрирани по солиден и дискретен начин. Леглото е паметник на почивката, с матрак с висока плътност и спално бельо с хотелско качество, което обещава и изпълнява възстановяващ сън дори след 10-часова смяна по разбити пътища. Всичко в Pinnacle Sleeper крещи издръжливост, от пантите на шкафовете до дръжките на чекмеджетата. Това е лукс, който не се износва, който не остарява, който е проектиран да издържи толкова, колкото и самото шаси на камиона. За шофьора, който вижда занаята си не като работа, а като кариера на дълги разстояния и който цени надежността над всичко, този Mack е очевидният избор. Бронирано убежище в свят на дупки и крайни срокове за доставка. Цената му $430 000 е инвестицията в непоклатимо спокойствие. Номер 11. Western Star 5700 Custom Elegance. Да се нарече Western Star 5700 Bentley на камионите не е клише, а техническо описание. Неговата хромирана решетка, масивна и блестяща, е заявка за намерение още преди да се запали двигателят. Но Custom Elegance пренася това родословие в територията на персонализираното занаятчийство. Това не е интериор, който излиза от монтажна линия. Това е интериор, който се ражда в работилница на майстори, тапицери и мебелисти. Всеки шеф на кожата по седалките, по панелите на вратите, по волана е перфектен, направен на ръка. Могат да се открият инкрустации от огледално полиран алуминий, детайли, зашити с конец в контрастен цвят и внимание към детайла, което граничи с обсесивност. Усещането при сядане вътре не е за работа с машина, а за председателство на ексклузивен мобилен клуб. Това е пространство, което говори за успех, за достигнат статус, за волята да се плати повече за нещо, което не само е по-добро, но е и уникално. Двигателят реве с авторитет, въздушното окачване изолира всяко несъвършенство на пътя, но истинското удоволствие е тактилно, визуално. Увереността, че си заобиколен от най-доброто, което парите могат да купят в света на тежкия транспорт. Затова доживотно членство в най-ексклузивния клуб на пътя цената е $450 000. Всеки цент се усеща, вижда се и се мирише. Номер 10. Kenworth W900L с Sweet Heritage 156 инча. И така стигаме до 10-то място, входната врата към истинската лудост. Kenworth W900L е най-емблематичният силует на американския път, дълъг и горд профил, който е доминирал над асфалта в продължение на десетилетия. Sweet Heritage от 156 инча взема тази легенда и я разтяга, буквално, докато създаде нов стандарт. 13 фута пространство зад шофьора. Това вече не е спалня, това е студио.
И за първи път в нашия списък това пространство включва трансформиращ елемент, пълноценна частна баня с тоалетна и душ с реален размер, с параван и всичко останало. Това е най-важната психологическа граница. Вече не зависите от съоръженията на бензиностанция. Вашата подвижна крепост е напълно автономна. Кухнята е повече от функционална, с място за съхранение на храна за седмици. Покритията са от истинско дърво и синтетичен гранит, но данните, които дефинират всичко, са изолацията. Собственици на този модел се кълнат, че помещението е толкова добре изолирано акустично и термично, че могат да спят с работещ двигател в ледена нощ, без да чуват или усещат външния свят. Това е капсула от абсолютно уединение и комфорт. Този камион бележи момента, в който концепцията за живот на пътя престава да бъде метафора и се превръща в осезаема и луксозна реалност. Прекрачването на този праг има цена между 450 000 и 500 000 долара. Това е монументална цена, но в замяна получавате нещо безценно – пълна независимост и комфорта на луксозен апартамент с възможността да го паркирате където пожелаете. Номер 9. Kenworth W900L ACT Custom. Ако Kenworth W900L с Sweet Heritage беше вратата, този модел, персонализиран от ICT Integrated Custom Trucks, е полираният и усъвършенстван праг на същия този портал към лудостта. На пръв поглед той е въплъщение на сдържаната елегантност. Екстериорът му е безупречен, с чисти линии и дискретни хромирани елементи, които отразяват светлината с прецизността на астрономическо огледало, без необходимост да крещи с натрапчиви цветове. Но силата му е тиха, командваща. При отваряне на вратата човек не влиза в кабина, а в студио-апартамент от висок клас. Със своите 156 инча, почти 13 фута дължина, пространството се разгръща с величествено спокойствие. Доминиращите тонове са светли, естествено дърво и бежови тъкани, които усилват светлината и създават усещане за абсолютна ведрост. Кухнята е пълна, с плот, мивка и хладилник с добър размер, интегрирани по такъв начин, че не изглеждат като мебел за камион, а като обзавеждане на кухня с отворен план. Банята лукс, който вече срещнахме, тук се представя като затворено мокро помещение с душ-кабина и всички покрития на бутиков хотел. Но това, което дефинира ICT Custom, не е списъкът с характеристики, а сублимната интеграция на всички тях. Номер 8. Peterbilt 380 и 9 Yellow Giant. И от спокойствието преминаваме директно към ядреното визуално въздействие. Peterbilt 389 Yellow Giant не се приближава, той нахлува. Името му не е метафорично, то е буквално описание. С кабина, която се разпростира на повече от 200 инча, повече от 16 линейни фута, това чудовище не съперничи на студио, то го премазва. Профилът му е толкова дълъг, че предизвиква перспективата, правейки влекача да изглежда така, сякаш е погълнал малко ремарке. И всичко е покрито от толкова интензивно и вибриращо жълто, че изглежда излъчва собствена светлина, цвят, който се вижда от километри и привлича погледите като магнит. Хромираните елементи са пълни, блестящи, от броните до калниците и огледално полираните джанти. Това е олицетворение на излишъка без комплекси. Вътре мащабът остава огромен. Има място за зона за отдих с диван, пълна кухня с изобилно място за съхранение, баня с отделен душ и легло, което по нищо не отстъпва на жилищно легло размер King Size. Височината на тавана позволява абсолютно свободно движение, без онова усещане за притискане, което могат да имат дори големите кабини. Този камион не е построен за да остане незабелязан. Той е построен за да бъде център на абсолютно внимание на всяка спирка за камиони, на всеки пункт за такси, на всеки път. Това е декларация за мощ и присъствие, толкова силна, колкото и 700 000 долара, които струва приблизително. Управлението на Yellow Giant не е шофиране. То е пилотиране на астероид от злато и стомана, ходещо напомняне, че границите съществуват само за да бъдат пренебрегвани. Номер 7. Kenworth W900L, издание 100-на годишнина. В този момент правим пауза в състезанието към най-голямото и най-скъпото, за да отдадем почит на нещо също толкова ценно – историята.
Kenworth W900L. Издание 100-на годишнина не е просто камион. Той е културен артефакт, част от движещата се история с регистрационен номер. Създаден за да отбележи един век на марката, всяка единица е номерирана, което я прави колекционерски обект още от момента на производството и бело. Красотата му е дискретна, но дълбока. Сатенено-сивата боя, модерен и благороден тон, е погалена от фини сини линии и украсена с златни емблеми на годишнината, които блестят със сдържаността на почетен медал. Няма крещящи хромирани крайности. Има перфектен баланс между носталгията и модерността. Интериорът е елегантен диалог между миналото и настоящето. Инструменталното табло отдава почит на класическите аналогови дизайни с кръгли часовници и ясни букви, докато седалките са от премиум кожа, а покритията от истинско дърво. Той има всички удобства на спално отделение от висок клас. Двойно фиксирано легло, микровълнова печка, хладилник, независим климатичен контрол, но пропити с душа, която обикновените камиони не притежават. Да го шофираш е да пилотираш наследство. Номер 6. Volvo FNL с интегриран гараж ARI Legacy. Тук инженерството прави страничен скок на гениалност. Не става въпрос само за увеличаване на жизненото пространство, а за даването му на революционна функция. Volvo FNL, модифициран от ARI Legacy Sleepers, представя най-радикалната иновация в този списък. Вътрешен гараж. Да, правилно сте прочели. Тази кабина, която се простира на колосалните 220 инча, повече от 18 фута, посвещава значителна част от задния си обем на запечатано и изолирано отделение, достъпно отвън чрез хидравлична рампа, проектирано да побере мотоциклет Harley Davidson в пълен размер. Това е мечтата на авантюристичния пътешественик, превърната в реалност. Да носиш своята страст от уикенда със себе си през страната, на сигурно място, защитена от природните стихии и от любопитни погледи. Но гаражът е само перлата в короната. Останалата част от пространството е луксозна резиденция с отворен план. Пред гаража има салон с разтегателен диван, зона за хранене, пълна кухня с готварски плот и фурна и баня с затворен душ и порцеланова тоалетна. В предната част, над зоната за управление, спалня тип лофт с фиксирано легло предлага уединение. Това е дизайн, който обединява живота на шофьора на камион с живота на ентусиста по мотори, без компромиси. Номер 5. Freightliner Cascadia Mansion Mural. Ако камионът с гараж беше гениален, то Freightliner Cascadia Mansion Mural е просто поразителен. Тук напълно напускаме царството на модификациите на кабини и влизаме в територията на строителството на къщи върху колела. Това не са 32 фута кабина, това са 32 фута резиденция, 9,75 метра дължина. За да го поставим в перспектива, това е по-дълго от много градски автобуси. И това не е празен контейнер. Това е имение в пълния смисъл на думата. Най-непосредствената му характеристика са впечатляващите ръчно рисувани стенописи, които покриват страните му. Уникални произведения на изкуството, които разказват лична история или просто показват художествено майсторство, което би превърнало тази единица в музейна ценност, дори ако беше неподвижна. Вътре разгръщането е съкрушително. Има основен апартамент в задната част с легло King Size, точно като във всяка луксозна къща. Кухнята е пълноценна кухня с хладилник от нераждаема стомана в пълен размер, фурна, готварски плот и двойна мивка. Има отделна трапезария, отделна всекидневна, пълна баня с голям душ и върхът на домашния лукс перално помещение с интегрирани пералня и сушилня. Масивни енергийни системи, резервоари за вода с капацитет за стотици литри и зонално управление на климата допълват картината на автономно жилище. Шасито Cascadia и неговият двигател Detroit Diesel с повече от 500 конски сили са на този етап почти анекдот, простата основа, върху която се издига този пътуващ дворец. Номер 4. Peterbilt 389 Supernova с суит на 2 етажа. Стигаме до територия на чиста концептуална фантазия. Peterbilt 389 Supernova. Това не е камион, който съществува в голям брой. Той е прототип, упражнение на тема «Ами ако?».
доведено до крайни резултати. Предпоставката е колкото проста, толкова и революционна. Ако хоризонталното пространство има граници поради ширината на пътя, защо да не се расте вертикално? Така се ражда двуетажният апартамент. Кабината, която сама по себе си е монументална, включва горно разширение тип лофт. На приземния етаж се развива дневният живот. Пълна и просторна кухня, малка всекидневна с дивани и трапезария и баня. След това една стълба, да, истинска стълба вътре в камион, води към горния етаж. Частна и уютна спалня, изолирана от шума на дневната зона, с панорамни прозорци, които предлагат гледки, невъзможни от всяко друго превозно средство. Този дизайн не само удвоява практически полезното пространство, той напълно предефинира психологията на местообитанието на пътя, въвеждайки вертикалната поверителност. Инженерните предизвикателства, център на тежестта, аеродинамика, структурна интеграция са чудовищни и това се отразява в неговата прогнозна стойност, която надвишава 1 милион и 200 хиляди долара. Супернова е повече от камион. Той е декларация за принципи относно бъдещето, фар, който осветява докъде би могъл да стигне пътуващият лукс, ако регулациите и въображението го позволят. Той е мечтата за двустаен апартамент, който можете да паркирате в Гранд Каньон. Номер 3. The Majestic. Персонализирана кабина върху шаси Scania S730. Досега луксът имаше предимно американски акцент. The Majestic разбива този модел с бруталната елегантност на европейската мощ. Става въпрос за занаятчийска кабина, изградена от нулата, но не върху американско шаси, а върху сърцето на Scania S730. Шведският звяр с двигател V8, който е синоним на безкраен въртящ момент и свирепа ефективност по пътищата на Стария континент. Тази фузия създава уникален хибрид – европейска мощ и изтънченост, облечени в американско пространство и необуздан лукс. И какъв лукс само? Интериорът е проектиран по поръчка за анонимен магнат и не е спестено от нищо. Говори се за истинска електрическа камина като фокусна точка на салона, за джакузи за двама души, интегрирано в баня с панорамна гледка и за система за домашно кино с 85-инчов екран и сараунд звук от последно поколение. Материалите са това, което човек би намерил в супер луксозна яхта. Екзотична дървесина, мрамор, първокласна кожа и скъпоценни метали в детайлите. Шасито Scania, способно да тегли 60 тона през Алпите, тук се превръща в стабилната и мощна платформа за най-ексклузивното шале в света, такова, което сменя пейзажа всеки ден. Цената на подобна уникална поръчка е около 1 милион и 800 хиляди долара. Това е цената на перфектното съчетание между най-доброто тягово инженерство в света и най-пищния интериор, който може да се си представи, превозно средство, което не познава географски или социални граници. Номер 2. The Land Yacht. Разширяемо ремарке спалня Kenworth K200. А сега, приятели, нека хитруваме. Но това е толкова гениална и зрелищна хитрост, че заслужава всички аплодисменти. The Land Yacht не е конвенционална спална кабина. То е по същество специално ремарке от тип спалня, прикачено към внушителен австралийски Kenworth K200. Гениалността? Когато композицията се паркира, целите страни на това ремарке се разширяват навън по електрически път, подобно на обитаемите модули на луксозна каравана от висок клас, удвоявайки или дори утроявайки наличното вътрешно пространство. От законна ширина за пътя то се трансформира в широка резиденция с хол, с високи тавани, островна кухня, 3 отделни спални и няколко бани. Виждани са версии с достъпна тераса на покрива, пълен бар с кранове за бира и развлекателни системи, които покриват всички стени. Kenworth K200, титан с неговия двигател Cummins от 600 конски сили, е просто локомотивът, който тегли този разпъващ се дворец. Той е върхът на пътуващото инженерство, окончателното решение за онзи, който иска пространството и удобството на пълноразмерен дом на колела, но с мощността, имиджа и капацитета за тегляне на тежък камион от първа линия.
Този шедьовър на механичната трансформация има цена, съответстваща на неговата сложност – $2 милиона. Това е билетът за притежаване на къща на плажа, в планината или в града, която следва вашето работно пътуване и се разгръща, за да ви посрещне с комфорта на курорт. Номер 1. The Rolling Penthouse. Превоз H-Series, превърнат в регистриран камион. И ето го. Върхът на планината, кралят на кралете. Най-славната законна и техническа хитрост от всички. The Rolling Penthouse не започна живота си като камион. Роди се като превоз H-Series, луксозният автобус, избиран от рок-звезди, магнати и президенти за техните турнета, машина, която фабрично вече струва милиони. Но някой визионер с връзки в инженерството и много пари реши да отиде по-далеч. Да превърне законно този автобус в регистриран влекач за полуремарке. Резултатът е просто най-скъпият и луксозен движещ се имот, който може да премине по магистрала. Той запазва всички оригинални луксове на превоз, които и без това са нецензурни. Подове от италиански мрамор, парни бани, облицовани с венецианска мозайка, киносалон с масажиращи кожени кресла, гурме кухня с уреди от нераждаема стомана на професионално ниво и главна спалня с огромно двойно легло и дрешник, по-голям от кабината на много от предишните камиони. Добавена е пета ос, шасито е подсилено, инсталирана е система за прикачване на полуремаркета и е преминато през лабиринт от разпоредби, за да се получи регистрационен номер на влекач. Това, което получавате, не е камион с луксове. Това е сухопътна яхта от световна класа, която поради техническа подробност може да прикачи 40 и 8-футово ремарке. Неговата прогнозна стойност е около или надвишава $3 милиона и 500 хиляди. Той е номер 1 не защото е най-голямото спално помещение, а защото е най-неспоримо луксозният, онзи, който представлява окончателното завоевание. Когато абсолютният лукс не се адаптира към правилата на транспорта, правилата се променят. Това е окончателната победа на комфорта над конвенцията, абсурдният и славен връх на този списък.